ден, Здравейте и добре дошли. Аз съм Алто Драйв и днес е време за поредното видео в нашия канал, а именно листовка категория Б, вече с новите интерактивни въпроси. Знаете, от близо от 2 месеца не сме пускали видео точно на тази тема. Ако видеото ви е полезно, палец нагоре. Абонирайте се, ако не сте го направили. По този начин ми помагате на мен и на канала да се развиваме и да продължаваме да правим тези видеа за вас. Долу пък в описанието ще намерите линк към каналът ни в Discord, където 24.7 можете да задавате въпроси свързани с безопасността на движението. Също така не забравяйте, понеделник, среда и петък сме на живо тук в YouTube и съответно си говорим за безопасност на движението, разискваме различни ситуации, казуси водим се лекции и, решаваме листовки на живо с вас. А сега ви предлагам да минаваме директно към листовката, защото 45 въпроса са се 45 въпроса. Автоиспит.com – официалната платформа за решаване на изпитни на листовки, категория B, C, D, A, A1. Въобще решите ли да ходите на изпит по теория преддай, то там ще ви бъде заредена системата автоиспит. По подразбиране избрана категория Б. Кликаме се на бутончето Решава листовки онлайн и не зарежда листовката. Това, което е важно да знаем, броят верни отговори, които не дава съответният въпрос. Можете да прескачате, можете да се връщате, можете да коригирате, можете да размаркирате. Общо взето, можете да правите абсолютно всичко. Като... Ако сте приключили преди тези 40 минути да изтекат, но не сте отговорили на някой въпрос, няма вариант да го пропуснете, тъй като натискаме бутончето предай. Системата ни казва, имате неотговорени въпроси, може да отговорете на всички такива. Започваме с въпрос номер едно. Допустима максимална маса на превозното средство е Разрешената товароносимост на превозното средство Разрешената от компетентните органи максимална маса в натоварено състояние Максималната маса в натоварено състояние е посочена от производителя, това е технически допустимата максимална маса и максимална маса на превозното средство без товар. Първото и последното са отделни понятия. Второто е това, което търсим ние. Пак казвам, допустимата максимална маса, тази, която е определена от контролните органи. След този пътен знак имаме два верни отговора. Пътят е затворен за движение НЕ на плотното за движение може да има работещи хора, може да има препятствия по плотното за движение, паркирането е забранено, Вторият дверен отговор е ето този. Иначе знакът означава ремонтни дейности върху плотното за движение. Може да има предмети оставени, може да срещнете хора, така че вторият и третият са ви двата верни отговора. При тази ситуация задължение да сте да се съобразявате с поведението на децата? Пак имаме два верни отговора. Винаги търсете отговор с да, в случая са само два. Да, защото са в близост до платното и да, защото са деца. Общо, взето, имате ли деца по край, тротуара, винаги се съобразявате с тяхното поведение. Значението на този светленен сигнал е място за задължително спиране. Не. Навлизането е разрешено. Не. Цвети червено хикше. Следва кръстовище на равнозначни пътища. Пак не. Навлизането е забранено по пътната лента, над която е поставен. Това са така наречените светофари за реверсивно движение, които служат, да, служат за да определят посоката на пътната лента. В случая тя е за насрещната, ако зелената стрелка беше към нас светнала лентата тогава щеше да е за нас. Когато има остров в средата на пътно платно с двупосочно движение водачът, трябва да премина от неговата лява, от неговата дясна или от неговата дясна или лява страна, отговорът е има ли как да заобиколите препятствието от дясно, го заобикаляйте от дясно. Винаги, когато имате възможност. Сега, ако знак ви кара да заобиколите отляво, няма да нарушавате знака, заобикаляйте отляво, но това пак казвам, ако има знак. Така че, минаваме към следващият въпрос. Следващият въпрос е видео въпрос. Имайте предвид, че можете да гледате видеото максимум три пъти. Отваряме се го, гледаме, аз мисля, че повече от няма нужда да го гледаме. Това е видео, където приближаваме крестовища с кръгово движение. На това кръгово идва кола от ляво, която е с предимство. Ние не знаем на къде ще ходим, не сме пуснали мигач. Директно отиваме на решава и въпроса. Да, сигурен съм, трябва да намаля скоростта и при необходимост да спра за да може този да мине и да осигуря предимство на автомобилът, който се движи в кръстовището с кръгово движение. Десен път е показател, ще включваме само и единствено, ако ще излизаме от първият изход. Не знаем къде ще ходим, за това последният отговор е малко и така и иначе. Верните отговори първите два. Разположението върху пътя на червеният автомобил, движещ се извън населено място е извън населено място, трябва да се движим в най-дясната свободна пътна лента, така че тук отговорът е направен. При спиране на автомобила, дължината на спирачния път зависи от диаметърът на гумите, скоростта на движение, състоянието на гумите, състоянието на пътната настилка. Ето тези трите. Диаметърът на гумата означава колко е голяма, в смисъл колко е голям кръга, не колко е широка, така че тя, а, ако е с една и съща широчина, но, различна, но различен диаметр, контактната площ е все една и съща и все ще спира по един и същия начин. Така че диаметърът няма как да, влия, да оказва влияние. Влияние оказва скоростта, състоянието на, състоянието на гумите доколко са износени и самото състояние на пътната настилка. Дали е сух асфалтов път, дали е мокър, дали е заснежен и така нататък. Върху платното за движение след този знак е разрешено да спрете за. Знакът забранява спирането за паркиране. Престойът е разрешен. За престой се води слезане на пътник, товаро-разтоварна дейност и качване на пътник в автомобила. Кое от изброените действия е най-опасно движение по този заледен пътен участък? Отговорът е само един рязкото подаване на газ. При включването на скоростният механизъм става с натискане на педалът на съединителя, така че тези двете, за да се случат, аз реално трябва да направя едно и също нещо. По-опасното обаче е рязкото подаване на газ, тъй като автомобилът може да поднесе, да не успеем да го обладеем и да се завъртим. При тази ситуация водачът на зеленият автомобил не е задължен да пропусне червейна, защото се движи по пътя с предимство. Само дето червейната е са специален режим на движение. Трябва да пропуснем червейна, защото е със специален режим на движение. Точно така. И трябва да пропуснем червейна, защото той приближава кръстовището от дясната страна. Е грешен отговор. След този пътен знак, знакът означава болница, здравно заведение. Имаме един вариант отговор и то е да вземем мерки за ограничаване на шума, да не пречим на лекарите да изпълняват служебните си задължения. Втори интерактивен въпрос. Пускаме видеото. Тук ме по покрай моята любима баничарница. Рано сутрин. А, само че аз нямам никакъв спомена, освен спомена за баничките. Тук виждаме един велосипедист, който кара по пътеката. Тук има още един. Тук има още един този пешеходец, този автомобил, ние ще завиваме надясно. Решаваме въпроса, пак казвам, вие имате право да ги гледате още два пъти. Аз мисля, че с едно гледане не мога да се справят, защото най-малкото вече съм, снимал видеа към тези интерактивни въпроси, така че а, на кои участници в движението трябва да осигурите предимство. Отговорът на пешеходеца, който е пред мен, на велосипедиста, който идваше отзад. Черният автомобил, който отсреща прави ляв завой, аз завивам надясно и трябва да премина преди него по правилото на насрещно движещия се. При тази ситуация имаме регулировчик. Регулировчикът ме разрешава да преминавам през абсолютно всички посоки. Имаме знак стоп, той не въжи. Пак казвам, защото има регулировчик. Един варен отговор. Минавам преди синят. Другите два са спирам, не спираме, минаваме преди синият автомобил. Когато защитната каска на водача на двуколесно МПС има пукнатина, е необходимо каската да се подмени с нова. Не карайте с пукната каска, не лепете старата каска, не карайте без каска, купете се нова и чак тогава се качете на двуколесното моторно превозно средство в района на спирка на превозните средства от редовните линии за обществен превоз на пътници на други превозни средства е разрешено да спират за слизане на пътници, само ако не пречат на превозните средства, за които е предназначена спирката. Много се радвам, че този въпрос вече е оправен в листовките. Знаете, че на спирките на градския транспорт сме говорили, сме го, че там се разрешава спирането за престой. И в темичката, пък съответно за престой и паркиране, казахме, че престоят е кратковременно спиране, за слизане, качване на пътници или това разтоварна дейност. Даже е тук малко по-рано, ето, ето го въпроса. Нали? Разрешение на престоя, това е престой. Само, че на спирките на градския транспорт има едно допълнително правило. Там можете да спирате само за слизане на пътници от автомобила. Качване, това разтоварна дейност са забранени. Код Пътните знаци предупреждава за приближаване към ЖП прелез с бариери. Отговорът е знакът, на който е нарисувана бариера. Първият знак означава, че прелезата е с два или повече коловоза. Дали обаче е с или без бариери, нямаме никаква идея. В вторият случай прелезът е прелезата без бариери. Третият знак означава внимание други опасности. Когато при спиране подава сигнал с ръка, водачът на двуколесно превозно средство сигнализира чрез дясната ръка вдигната нагоре. Изпъната лява ръка в страни означава ще завием наляво, дясната в страни означава, че завиваме надясно. Дигнате ли дясна ръка нагоре, казвате на другите, че ще спирате, да намалете да успеят да спрат зад вас, да не ви отнесе някой от показаните пътнезнаци. знаци отменя забраната товарни автомобили с допустима максимална маса над 3,5 тона и половина, да изпреварват моторни превозни средства, с изключение на мотоциклети без коши мотопеди, всичко без вторият знак. Вторият знак отменя ограничение на скоростта 50 км в час, но нищо повече. Тези двата отменят изпреварване отменят забрана въвеждаща изпреварване, а последният знак отменя всички забрани въведени с пътна знаци. И веднага пък знака, който въвежда забраната за изпреварване, който изброените превозни средства е разрешено да изпреварвате след този пътен знак от моторните мотоциклети без кош и мотопеди, от немоторните абсолютно всички. Четем отговорите са члена на автобус не, мотоциклет без кош да, мотопед да, два отговора, два смедали, дали, всичко е точно. Този знак изисква от водачите да спрат винаги. Имате ли знак стоп? Спирате задължително. Без значение. Има автомобили. Няма автомобили. Имате видимост. Нямате видимост. Имате ли знак стоп? Задължително спирате. Оглеждате се. Първо за пешеходци, пресичащи по пътеката пред вас. След това за автомобили, които се движат по напречния път. И чак тогава, ако няма никой, ама сте спрели и сте видели, че няма никой, чак тогава преминавате. От посочените условия е необходимо да бъдат на лице, за да може при движение в населено място водача да използва най-удобната за него пътна лента. Пътя да е с две платна за движение не е задължително. Разрешената скорост не трябва да надвишава 80. Броят на пътните ленти и посоките за движение по тях да бъдат обозначени с пътен знак и пътното платно, цялото пътно платно, да е с две или повече ленти за движение в една посока. Цялото пътно платно не е задължително да бъде разделено на две отделни платна за движение. Пак казвам, могат да бъдат две ленти за вас, две ленти за отсрещната и това тук да го няма. И пак отговаряте ли и на другите две условия, можете да се движите където се харесате. Кое от изброените действия на водача е най-опасно при преминаването покрай децата. Отговорът стремежът бързо да се премина през опасното място това е най-опасното подаването на газ. Ще скочи някое дете и няма да можете да отреагирате. Затова намалете скоростта и се движете с готовност за спиране. А спирането за престой е забранено на разстояние по-малко от 5 метра. След пътека не върху пътека и на 5 метра преди нея е забранено. Защо на 5 метра преди не е забранено? Защото когато спрете, ще сблокирате видимостта на тези зад вас към пешеходната пътека и те няма да могат да видят евентуалният пешеходец, който се намира там. При тази ситуация трябва да премина преди. Гледаме кръстовището, то е регулирано съзнаци за предимство, нестандартно е, Веднага определяме двете превозни средства, които са на главния път. Ориентираме се по допълнителната табелка. Това сме ние и жълтият автомобил. От нас двамата. Жълтият е дясно стоящ. Минава първи, ние минаваме след него. Останалите. Червеният и синият са на път без предимство. Те помежду се също прилагат дясно стоящи. Първо синя, после червения, само че и двата минават след нас. Тоест ние минаваме преди тях двамата и след жълтия. Ако по време на управление водачът се чувства изморен, до намиране на безопасно място за спиране най-добре е Три отговора търсим, осигуряваме достъп на свеж въздух в купето, да сменяме предавките не, разговаряме с пътниците в автомобила, ако ги има и избираме внимателно скоростта с която да се движим. Трите верни отговора. За кои автомобили се отнасят знака с допълнителна табела, отговорът е за тези, т.е. товарните. Ако беше за драскан, ще пък да се отнася за всичко друго, с изключение на товарните. Т.е. всичко друго не може да прави обратен завой. Само товарните могат. А сега само товарните не могат и всички останали могат. Разрешено ли е изпреварване при тази ситуация? Отговорът е да, няма нещо, което да ми го забрани. В огледалото не виждаме автомобил, който да ни изпреварва. Стъсненият участък е на някакво разстояние. Не знаем кой с каква скорост се движи. Ако е безопасно, нямаме никакъв проблем. Можем да изпреварим. При тази ситуация червеният автомобил е с предимство. Не е нерегулирано кръстовище. Дясно стоящия. Ние сме от дясно. Минаваме преди него. Товарът не се обозначава. Ако излиза отзад на най-издадената част на превозното средство на разстояние, върхният отговор е до 1 метър отпрети отзад и на 20 см от ляво и от дясно. Тогава не го обозначавате. Над тези разстояния, съответно, вече трябва да бъде обозначен и самият товар. След този пътен знак е забранено и паркиране, и спиране за престой. Добре, може ли в една листовка. Три или четири въпроса вече свързани с знаците забранено спирането за престой паркиране. При електронно нарушение, установено и заснето с техническо средство, в отсъствие на контроля на органи на нарушител, издаденият електронен фиш не подлежи на обжалване, когато наложената глоба е до 50 лева, подлежи на обжалване само когато автомобилът е управляван от собственика или подлежи на обжалване. Нямам идея. Ама наистина нямам идея до 50 ле, май не можем да обжалваме. Не знам. Тук го играя на тото. Той е въпрос, ви го казвам винаги. 32-и въпрос, ако е нещо лесно, супер. Ако е нещо е такова като това, играйте го на тото. Ако знаете всичко останало, ще бъдете с 96 от 97, което е супер. А тези въпроси ги... Реално в практиката се сменят през 6 година Тея правила. В листовките не се актуализират чак толкова често, така че Съветът от мен, няма смисъл да се тормозите да ги учите. Разрешено ли е да се премества превозно средство, участвало в ПТП с пострадали хора, ако то не причина движението? Отговорът не, освен ако не се налага с него да закарате пострадалите до здравното заведение. След като го направите, трябва да се върнете обратно на местопроисшествието. При тази ситуация на колата автомобилите е разрешено да пресече пътната маркировка. Отговорът на този, от която страна маркировката е прекъсната, в нашия случай това е синият автомобил. Движението назад при ограничена видимост е разрешено, ако има лице, което да не сигнализира за опасности. Ограничена видимост означава или карате закрито превозно средство или нещо друго. Ви пречи да видите дали реално има някаква опасност за вас, вас или не. Намерете се някой, който да ви помага, да ви подсказва, на който да му имате достатъчно довери и да знаете, че е достатъчно опитен да се справя в една такава ситуация. На водача е забранено да навлиза на железопътният прелес, когато. На прелеза няма съоръжение за подаване на звуков и светлен сигнал. Не, ако няма влак, мога да внася. От другата страна на прелеза няма достатъчно място. Точно така. Това е верен отговор. Няма как да останем върху релсите. И на прелеза трябва да се размина с друго превозно средство. Нямате никакъв проблем. Разминавайте се. Когато налягането на въздуха в автомобилната гума е по-високо от предписаното. Протекторът на гумата се износва, щом е по-високо. Значи тя е по-изпъкнала, значи контактува само с средата, отговорът в средата на протектора по цялата окръжност. Ако беше по-мека, -май, по двигателя щеше да натежи малко повече, щеше да контактува с по-голяма площа, тогава щеше да се износва. по външната страна на протектор. Не в повъншната. По двата края има такъв отговор. Няма тук. Чакай, че се замисля. отговор е в двата края, но не го виждам. Какво стана? Аз ли нещо се обърках? Не, това, ма, това, премеката го. Така. Увеличения свободен ход на кормилното колело при управление на автомобила предизвиква. Трудно завъртане не. Това означава, че не ви работи хидравликата. Интензивно едностранно износване на гумите не. Отговорът – неустойчивост при праволинейно движение на автомобила. Какво ще рече увеличен свободен ход? Ще рече – кривате вола на леко на някъде. Това нещо не се отразява по абсолютно никакъв начин на гумите и те продължават да се движат в права посока. Тоест, трябва да завъртите още малко, за да оберете така нареченият свободен ход, за да се направи и някаква корекция, да направи самият автомобил някаква корекция на пътя. Притегляне през деня на повредено МПС, който от избройните начин е най-ефикасен за неговото обозначаване. През деня теглям повреденото. Как трябва да го обозначим него? Или светлоотразително тригълниче, или аварийни свет. Притегляне през деня на повредено МПС, кой от изборените начини е най-ефикасен за неговото обозначаване. Айде ще сложим с аварийните. Късите светлини не, червеното флагче не е. Вторият вариант е, ако по някаква причина, Ми не го учим с триъгълник. Тук се замислях. Това е по-логичното, защото това ще мига и ще привлича вниманието по-далеч. Но ако не ви работят аварийните светлини, нямате никакъв проблем, можете да сложите светлоотразителен триагионик. На 99,9 това е отговора, така че ще го видим след малко. На скоростен път е забранен. Движението на превозно средства с рекламна цел. Тук се представяйте не автомобилчетата на различни корейски компании, таксиметрови автомобили или брендирани товарни автомобили. Тук има и такъв тип подвижна реклама, самосменяема, динамична, ете това е забранено. Тоест, ако рекламата е стационарна, няма проблем. Ако е динамична, вече е забранено. Провеждането на технически изпитания е забранено и рекламни и други шествия също. На автомагистрала движение в лентата за принудително спиране е това не е забранено, разрешено без ограничения. От изброените отговори, отговорът е забранено. Ако имаш отговор разрешено за автомобили със специален режим на движение, то той щеше да бъде верен. Те са единствените, които могат да се движат там. Говорим за движение, не за спиране. Предвижение по автомобилен път на водача е забранено, същото което и на автомагистрала еменно. именно да завива в обратна посока да спира за престой извън местата обозначени за паркиране и да навлиза в разделителната евица или да я пресича включително и на местата, където тя е прекъсната. Реално, чисто като определение, правила за бране задължения, разлика между скоростта на автомобилен път и автомагистрала няма. Автомобил от категория B1, предназначен за превоз на пътници, има маса без товар, не по-голяма от 400 кг. Ако е предназначен за превоз на товар, масата е 550 при отрицателна температура на околния въздух протекторът на летните гуми се втвърдява, рязко намалява сцеплението, е верният отговор. Няма как на по-студено гумата да омекне. Зимните гуми омекват и се износват по-бързо, а малетните гуми се втвърдяват зимата. Намаляването на прозрачността на стъклата на задните странични врети е разрешено само при наличие на странично огледала. За обратно виждане, пак казвам, страничните задни врети са задна лява и задна дясно. Всичко останало е забранено да бъде затъмнявано. Предаваме. 43 и А2 грешни. Какво сбъркахме? Да, добре. Това е от недоглеждане. Преле без бариери. Аз обяснявам да си Прелез преле с бариери. Така. И тук е подлежи на обжалване. Тоест, всеки един фиш ви подлежи на обжалване. Видяхте две грешки. 94 от 97. Оценката е Да. Едното от недоглеждане с правилните обяснения, другото просто защото, защото не го знаех. А, и така. Надявам се да ви е било полезно. Ако е така, не забравяйте, лайквайте, споделяйте ни, абонирайте се, ако не сте го направили. И до следващата неделя с следващото видео. А то, ако правилно съм се подредил нещата. Ще бъде на малко по-различна тематика от леки автомобили. Така че до следващата неделя.